to the club, to dance, so you call the Dragon Scar from NASCAR 15. NASCAR, né? Ok. For... Cadê a desapontos? Não, não, não. Let's draw. Yes. E a vídeo dele se... Parece que acho um prêmio. Spring Lines. Se gaste mais um faro de Capak pak za praj da se složi intro. Oh, bože, bože. Napravi si intro i se zabravim da go slagam. Abonirajte se za Dani Deviro, za moj kanal. I za Igraj s men, igraj s men. Sada risuvame Shell. Nali? Mhm. Къде да се получи лентите тази линия и тази линия на равен. Това да се едно също ниво. Пензоил. Пишем пензоил, нали? Ти си ще... О, Боже! Един, двете. Тук беше просто от таблета едно онова приложение. Пол. Не пол, а онова приложение с праднята. Okay. Много често дава съобщения. Твърде че. Ага. Олива се, чакай. Той приложение твърде често дава съобщения. Окей. Сега остава миньоните да ми дадат съобщение. Бира, бира. Да, му покрай ли е? Да. Добре. Идеално. Вече доста ми се рисува на скъркова. Аз не знам. Това ще ми се приема, защото не се получи точно на достоянието. Пишем Лугано. Той не ми е любимия пилот, ама сега да рисуваме не с клас Дани. Защото няма откъде да гледаме две различни коли. На мен любимият ми пилот е... Плейн да. Сега же, ще кажа една шега. Крим Бойлер, фамилията ми е Бойлер, защото другата му професия е да продава бойлери. Това си го измислих напълно. Да, да. Кой не знае? Намерявам който не е специалист. И вярва на всичко, което чуе. Да, чудесно. Сега ще поставим камерата тук. Това съм на камери, като се натруднявам. Ще е само. Който гледа този клип, ще направи отделен клип с въпрос. Въпрос, кой ви е? Любимият от Five Nights at Freddy's. Моят ще е естествено той Фредди. Моят уйдърчика. Твоята, нали е момиче? Да. Жена. Вито? Вито! О, тук чека. Оф, колко ще ми е наудобно сега да рисувам 22 наобратно ли? И се сетих, че мога и да го нарисувам. Да.
Ele dá igual. Bravo. Кой сел табунирует мой канал, чтобы грана. Ако искате гивой, не се отписывайте от канала. Аз не съм много добър в рисуването на коли. Ами, горе-долу убивам. Добре. Да, рисувайте файлове. Тейте. Търта нарисуваме мето кръгове. Извинете. Една права линия. Може да стана не чудесно. Моето. Пак не е зле. Ама чудесно е, но чак пре не. Да. Надявам се на всички от вас, любимият ви да е той Фреди. И мой приятел би казал, стига с този той Фреди. Даже сега да има послати. Вече е, но вече е лош, просто сега да има послати. Ко чакаш като ми е любим? Няма да чакам да послати, сега да не се дая, нали? Няма никакво значение. Просто любимият ми той Фреди, а на теб уидърчка. Мен ми е кеф да казвам да е той Фреди. Той Фреди. Според теб той от лесните ли е той Фреди? Не е чак най-лесните. Пък Фокси ФНАФ каза, че е един от най-лесните и ми направи... Сега тук с малки... Цифри рисуваме 22. Окей. Оф, не е без 22, ще мина, дай гума. Сега трябва да рисуваме 22 обратно, аз ще обърна. Сега ще има обратно. Да, я стой. Тук пишем Джоло. Я тук стана, идявам 22 обърна. Сори. Сега ще нарисувам много важна част, 22. Номер. Аз съм любил тогава. На 22. Любими ми пилот се съвпадал с дадата на моя родителен. Ти защо не прави клип Birthday Howl? Birthday Howl. Той изучава подаръци си. Защо не направи такъв? Тук пишем Фосион, ще се сложам. Еха, много добре, много добре. Сега на Република Шарките, тук са малко по-трудната част. Тук мисля, че пише да пише Shell. Sorry. Тук той и пише Fusion. И ако играеш с мен сега гледаш този клип, съм е питала на Adventure Roll Bunny клипа как го правя. Правя го с труд и желание и старание. И играй с мен. Също, аз също ще не пускам клипове за моите друга година. И на два дни на канала, следващия на цен. У нея една фигурка беше негова, другите бяха мои. Да. Да, по-малката без лицето. Да. Да.
скорее, тут просто рисуны за шапки проволоковницы и квадратины, или? Угу. Если говорить, с тем различается туда. Это пишется snap on. Скво? Snap или on? Ой, изобщо не знам куди. Вие тук ще нарисуваме една голяма такива реклами по формата на Ферари. Той пише нещо си. Тук е и част от фарове. Това нарисуване е вълшебна капака. Мога го нарисува. Моята хич не е, омай гад. Не знам, що не ме бива в рисуването на коли. Добре, добре. Окей, this is my Joy Logano's car. Прилича си. И this is the best drawing of Joy Logano's car. The best. Yes. Сега ще очертаем с тънкописец. Така ми се получи. Не е идеално толкова. Вижте. Но сега ще ви покажа the best Joy Logano's car drawing. Сега го цветете в такива цветове. Сега няма да отцветяваме на клипа, защото не се отцветява. На мен пак, ако рисувах балон от Sister Location, ще да не се отцветява. Добре, надявам се, ви харесали. Чао! Subscribe!